Здравейте хора, аз съм Гошо и днес ще играем 2v2 Clan Battle. Тук има Legendary Chest, но нямам диаманти, за да си го купа. Ето го моя рек. Ще играем 2v2. Сега да видим някой в 12:30 дали има. Така. Ако чувате четата, ето сега ще спра да ги чувате. Само да затворя прозореца. Сега добре, те почнаха да ни изненадват. Ето сега ще направя ломбо комбо. Като котеца пред Гери. Много чел да слушам. Луз. Оф, тия направо ни разбиха. Глей. С тия елит барбелени и барбеляни направо ни смазаха. Паси комбото. Гле, те си още живи. Батълрам. Да, с какво ще му помогна? Ама поне ще ушибне. Пак не удари. 9 лево. Значи, тези не мога да ги докосна. В тези хора, тези направо ни разбиха. Гей! Оф! Не. Много слаби. Имаме една игра. Кой матч? И ако победим 3 игри, аз па 3-2, ще отворим краун честа. Добре, пак на втора арена, дано да не са същите. Пускам една валка. Той имаше като моите карти, абсолютно същите, без Оф, найс! Добре, скелетрони... Не, пребах се, ама нищо. Нищо, хора. О, той си пусна. Мале, мини пека. Мини. Добре, ще направим някакъв демидж. Инферно... Сега ще го спра. Добре, 2 мускитарки. И един джайант. Оф, аз пак къде го сложих? Мале! Спири го с нещо, бат. Не, кулата ни заминава. Но и техната заминава. Оф, защо пуснах принца? Да, принца ми умря. Но джайант да си бие още. Няма си проблема. Добре. Той пуска оттам. Аз ще пусна оттам. Ето така. Добре. Той има много добра атака с Poison и... Защо го запна, бе? Сега тук съм наред да го запна. Добре, сега ще пробваме да я ръшнем. Ще пусна една москитарка и сега ще дойде дава елексира и пускам един принц да го занимава. Пускам едни миньони. Добре, той пуска там принц. Аз оттам му пускам един рейдж. Добре, той пуска скелети. Добре, принца става, но пак загубихме. Добре, запва ги. Няма смисъл. Той защо пусна това? Като знае, че има торнадо, ще пробваме да и ръшнем другата кола.
Добре, той пуска елит барберин. Аз ще му пусна сега Валкирия. Добре, 2 Валкирии. Добре, то път му спираме елит барберините. Далог, да. Далог. Като котенца. Мауи. Не бе, скелетрончета. Дай. Сега ще пробва да ни ръшнат. И то е жестоко да ни ръшнат. Една такова, но сега ще видим как ще стане номера. Ще пробваме ние да ги ръшнем. Добре, два принца. И сега ще пусна рейджа. Добре. И биеме, нали? Да. Yes! Обращалката. Good game. Good luck. Добър късмет. Извадиха, че ни взеха една тако и после ни извадихме. Добре. Още една игра. Само още една игра да спечеля. Ще има чест опенинг. От сега само да кажа, ако тази игра победим, свършвам с епизода и отварям краун честа. Сложиха си инферното. Слабаци. Защо си когато си сложиш инферното? Скелетрони. Добре, нищо не направиха на кулата, но сам аз мисля да пусна от тук така двете мускитарки и един джайант отпред. Точно така. Сега ще и запна колите. О, да. Добре се получи. Важното има нещо. Добре, сега той трябва да има някакъв далог. Спокойно, аз ще го спра. Ще го спра с моите миньони. Ето така. Айде, помагай. Добре, поне аз имам миньоните, защото той както нямаше нищо. Не, той имаше стрели. Бомб тауър. Аз му пусна една валкирия. Ето така да го примами. И единия уизърд си отива. Тоест и двата си отиват. Тази игра ще ни победат, сега ви казвам. Добре. Добре бе. Оф, лава хаунд. Найс. От сега ви казвам, губиме. Тази кола ни заминава. Ама сега ние имаме възможност. Така. Сега ще пусна един джиант, както аз го наричам нарочно. Така, скелетрони. Да. Стига с този пойзън. Хора, всеки играе с пойзън. Защо с такива нубове? Виж, ние още не сме и пипнали колата. Ама, аз нали съм про и ще и пипнем са колата. Айде да ги яд. Сега ще и пипнем колата. Айде, даже и двете. Е така да има. Добре са. Защо го сложи там, бе? Много сте зле, бе. Това уизърда, найс. Ако са гледали на вената клипа 2 уизърди с готика ОП. Ще пусна тук един джайант. Ето го и пак същия рейдж. Аз па рейдж. Да, и тук и пуснах си рейдж. То страхотен рейдж. О, да, това ще бъде взимането на колата. Добре, тук го запнах. Тук скелети. Пускаше. Поне да му убием уизърда. Добре. Те ако ни направят контрата. Да. Добре, тук пускам един рейдж, ето така както ми падне. Не, защо пусна скелети, бе? Това да си смотлю. Давай. Спами. Туф. Не, губиме. Не, дали ще загубиме? Да, губиме. Не.
Добре, ще направим още една. Имам памет. Ще направим още една. Не говоря толкова силно, защото мама спи. Аз съм си затворил вратата и не знам колко се чува. Какво е декалато? Добре, той има... Добре, тук пускат гревиарът, но аз ще пусна ето така. Добре, това беше глупава страна от тех, защото сега ние можем да ги спрем с Wizard и Инфернот доста бързо ще умре. Не знам защо го пуснаха. Добре, пусни Гоблин барел. Барел ли е? Добре, тук пускаме една Валкирия отзад, защото ще бъде много... Добре, тук имам зап. Той да се успокои, защото... Добре, взимаме и кулата. Ще пусне един рейдж. Взимаме и кулата. Даже може да иземем и... Не, няма може. Добре, Giant Skeleton. Добре, това е много умно, защото са, ако ни пуснат... Да, ето. Точно ето това щях да ви кажа, защото ако бяха пуснали това... Ето, са бомбата, дали ще гръмне на тех? Не. Не. Вижте горе кръвта. 2800. Найс. Дали ще ни докосва? Yes! Опс. Оцелиха ни с едно скелетче. Yes. Добре, сега тук ще я ръшнем кулите. Гледайте са. Добре, москитарката поне ще пази. Сега тук трябва да пуснем един Wizard. Или да си пазим елексира. Добре, биеме ги. Yes! Тамън ще отворим за Crown Chest. Yes! Yes! Добре, хора. Отваряме Crown Chest. Дано да има легендарка. Дано да има легендари. 367 голд. 2 джема. 9 мортара. 5 гоблин хъта. 37 файр спирита. Става. И... Епик карта рейдж! Yes! Yes! От колко време я търсих, за да я апгрейдна. И сега. Апгрейд. Ей! С още цел... Добре. Ще видим... Добре, хора. Това ще бъде от епизода на Clash Royale. Не забравяйте да се абонирате и служете лайк, ако искате още такива клипчета. Бай-бай!